И здравейте хора, тук сме пак. Дай тук пак гласуваме. Я дам много много. По-опасно дам, защото не заслужава. Гле, тук е Гати с... Е, тук поне да му направи нещо. Николи, а не, още има ли? Още имаха. Я? Прилича на затвор, бе. Да. Ма тук е една стаечка. За сега една стаечка. Да, то е една стаечка. И е Това е затвор. Да, точно. Замък, затвор. То не мога да чете. И... това не е нищо. Това е... Аз да. Виж какво е? Даже нищо заведено има. Да се научат да строят. Така, да видя аз на къде съм. И аз съм на трето място. И на кое си? Не видях. Аз съм на трето място. И това беше за клипа и до скоро. Кажи чао.